Марто от The Adventures Guidebook, каналът, който ви помага да навлезете в света на екстремните спортове по възможно най-безопасният начин. С нас днес отново е Нона, която в днешното видео ще ни разкаже малко повече за това как всъщност се правят различните салта или флипове в сноуборда. Предно или съответно зала. Добре, има много хора в света на сноуборда, които искат да се питат да пробват някакви по-интересни трикове, като мисля, че всички може да потвърдите, дори и вие, приятели, че един от най-атрактивните трикове, това е просто бекфлипа, начинът, по който се изпъваш, хващаш си тела. Обаче много хора, които никога при живота си не са се занимавали, както ти, както аз, с акробатика, никога не са правили салта и такива неща. Господи, те, как трябва един човек, който никога при живота си не е правил салта, трябва да се почне да тренира тези неща? Ами, това е много интересен въпрос и важно да се знаят всички хора, които... важно да знаем как да започнем и как да се научим безопасно да правим салтата, защото те са доста по-опасни, тъй като се минава през главата и се получават контузии понякога. Но първото нещо, което трябва да направим, е да отидем в зала, която е безопасена. Това е много важно, да, точно за да предотвратим тези грешки. Следващото, което е хубаво да се осигурим, е наличието на инструктор в залата и да започнем да учим салтата стъпка по стъпка, като първото нещо, което трябва да можем, е кълбо напред на земя. Когато можем кълбото напред, се прехвърляме в гъбите, които се наричат още помпит или трап. Да, в трапа и там започваме да учим самата техника, защото там е безопасно, не ни е страх, не си мислим сега ще се размажем на батута, нали, тази бариера няма. Така че там продължаваме да заучаваме стъпка по стъпка, как да правим, може би, първо предно салто, защото при задно салто то е по-лесно за изпълнение, но в началото страхът е доста по-психически, е много така голяма бариера за повечето хора, така че все пак в началото се започва с предно салто. След като освоим предното салто в трапа, преминаваме вече в батута, като използваме постелка, използваме пак подкрепа от инструктори, приятели, които са наясно как се прави и как могат да ни предпазят най-важното. И след това преминаваме вече към сноуборда. С сноуборда по същия начин вземаме си дъската в пътата. Това случва малко странично, нали? Това случва малко по-така фристайл, но... По-странно усещам. По-странно е, защото си мога да стана тежест на краката. Самото изпълнение на салто. Важно е да знаем по какъв начин се получава. Получава се като ръцете пак са много важни. Да, ръцете тръгват отгоре надолу. Свиваме тялото, като горната част с отгоре. И отгоре надолу свиси кое са. Или отгоре, да, точно, да. И като трябва да свием тялото, възможно най-бързо и да го разгънем най-бързо. В този начин винаги ще има безопасно, нали, приземяване. Свиването на предното салто, т.е. техниката на предното салто, става отгоре, ръцете замахват, веднага отиват горната част и свива към долната част. Хващаме краката, това се нарича групиране. Правим си групирането, възможно най-рязко, най-бързо. Оттам става завъртането вече, ръцете ни дават самата ротация, както и посоката на тялото, която сме взели. И след това правим по същия път, разгъваме тялото, за да може вече да приземим. Да. Това е цялата философия на салтата. Заедно с салто по същия начин, оттам ръцете тръгват отдолу, нагоре. След това краката отиват към горната част. Да, обратното към предното салто, да, по-различно. Хващаме краката, самата скорост на завъртането зависи от това колко бързо ще направим това сгъване. Крака към гърди и гърдите към краката, да. Това е най-важното и най-основното да се разбере кога става това нещо. За да спрем да превъртваме и да си падаме на главата, защото много често се случва. Добре, кои са най-често срещаните грешки и ще ни кажете как може да ги предотвратим? Да, значи... Много, искам да знам аз това нещо. Много е хубаво, да.
да се знае. Ами, може би всеки от нас е правил една много така грешка, много често срещана, направим салто да продължи да се върти и да преземи на главата си и да се чуи какво става. За да може това да се избегне, трябва да знаем техниката за разгъване и разгъване. Когато се разгънем, ние казваме стоп на ротацията, когато спираме да се въртим. Ако останем в сгънато положение, което продължи до време, ние ще продължим, ще продължим, ще продължим, но земята сидва. Идва си, да. Вече няма. Това е най-важното нещо, което трябва да знаем за спирането на ротацията. Предното салто. Предното салто е по същия начин. Разгъването ни осигурява спирането, кога искаме да спрем. Вече, когато ги освоим тези неща, те се освоят чрез различни упражнения на земя, така така подготвителни. И след като ги освоим тези неща, ние имаме много по-добър контрол. И можем да правим дори двойни салта и да знаем къде се намираме от въздуха, да не се объркваме. Обаче това е при оверфлипване или като правим при андерфлипа. При андерфлипа също. Ето само много повметна набързо. Спомните си предното видео какво ви казахме за ротациите, тройка, петици и така нататък. Не се отказвайте. Тук в момента, това правило важи най-важно от колко чуйте. Абсолютно. Никога не се отказвайте. Значи, повярвайте ми, не искате да тръгнете за задно салто и да си паднете на врата, както ти ме видя да го правя примерно 10 пъти, ако не повече. Аз също го правила милион пъти. Всички го правят, но то едно е да се знае, друго е да можеш да го контролираш, но все пак важно е, когато тръгваш да си готов, не да си скачам и в един момент да си кажа, а сега ще тръгна, нали? Не, да. Трябва да си подготвен, трябва да си решил какво ще правиш. Дори да е предно, задно, където да е, каквото да е, трябва и да знаеш за какво тръгваш. И когато тръгваш до край, въртиш до край, да, няма отказване, защото отказването води до много по-сериозни контузии, колкото да превъртиш или да отскочиш накриво и така нататък. Всъщност, можем ли да кажем в момента, че е доста по-окей да превъртиш, примерно, задното и да паднеш на кръп, отколкото да довъртиш и да паднеш на кръп? Да, абсолютно. За задното, специално за задното, то е по-безопасното салто от двете, защото при падането, при превъртането му, ти пада директно на гръб, много е трудно да стигнеш пак до още едно забърка. Да. Защото краката са ти долу, нали, те остават тук, като падаш по гръб. Докато на предното е малко по-опасно, но все пак... Да, дори да го превъртиш, поне можеш да падеш на гърди, на ръце. Можеш да падеш, да, можеш да влезеш в кълбове, да ръкваш страничното, което е фрираностото. Да. Така че и двете са по-безопасни, колкото да спреш и да паднеш надолу с главата. Пировки си обратно. Да, вече нямаш контрол. Така че, но все пак трябва да се внимава, да се гледа, да се избягват и двете неща. Също е хубаво, когато сте в зала, може би да търсите наличието на лонжи. Това е колана, който ни държи, който е полезно. Това е много полезно нещо. Това е много. Да, хващане настрани. Акробати, гимнастици, батутисти много го използват през скоковете на батут, така че това е много, много безопасно. Защото когато ти се сгубиш и не направиш нещо как трябва, винаги един човек те хваща и ти си увисваш. Да, ти си увисваш, няма вратове, няма. Това е супер яко. Много яко, това е много безпас. Така че все още в София нямаме много достъпни такива зали, които така свободно да се ползват. Но така или иначе, според мен скоро може би ще има, защото това е според мен много добра идея и прави много по-достъпен спорт. Както и за сноуборда, както и за батута. За много други неща. За много неща. За старта, за фрираме, приятели. За всичко, преди много години започнахме да тренираме в зали, когато тренирахме фрираме паркур. Да, да, много е готин това. И ми добре, още веднъж. Благодаря за цялата информация, която ми даде. Приятели, надявам се този сезон да стъпите всички трикове, за които сте си мечтали някога, но не забравяйте, че има една последователност, която трябва да спазите. Няма как директно да почне сезон и вие да излезнете в парка и да почнете да се мятате.
Разбира се, има как да е. Сега и ние сме го правили понякога. Да, даже ще им покажем, че ще правим през сезона. Но въпросът е, че за ваше добро е по-добре да се обърнат към хора, които се занимават с това, това е професията и да ви покажат всъщност какви са грешките, да тренирате в една контролирана среда, където шансът да си щупите нещо, особено преди началото на сезона, е минимален. Благодарим ви още веднъж за гледането. Под видеото може да напишете по един коментар, за да ни кажете какво всъщност искате да видите от нас предстоящата зима. Ние всъщност сме ви подготвили много интересни неща, обаче за тях ще ви разкажем малко повече в другата седмица. Чао, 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 скоро! And the clouds keep rolling.